Всички знаем какво е правителството, но знаем и наистина. Правителството е изпълнителната власт. То е под контрола на парламента. Партиите, които спечелят изборите и формират мнозинство, посочват новия министър-председател. Той определя кои да бъдат министрите. Правителството предлага на парламента бюджета на държавата и определя и провежда политиките в сигурността, отбраната, образованието и здравеопазването. Решенията му се одобряват от парламента. Министър-председателят е централният едноличен орган на изпълнителната власт, но той е и пръв сред равни. Какво означава това? Въпреки че Конституцията му дава правомощията да назначава и освобождава вицепремиерите, министрите и заместниците им, премиера координира дейността им. За конкретните политики по сектори отговарят министрите. Премиера не може да им дава устни разпореждания, но може да издава заповеди. Премиера представлява републиката в отношенията и с други държави и води международни преговори. Председателства също така редовните заседания на кабинета, които обикновено са всяка сряда. От името на правителството подавам оставка. Ако правителството подаде оставка или загуби вот на доверие в парламента, президента назначава служебно. Целта му е да организира предсрочните избори. Служебното правителство е доста ограничено от към правомощие. То може да прави всичко, за което не се изисква разрешение от парламента. Освен служебни, в България имало и програмни правителства. Такъв кабинет поема властта в остра криза или когато трябва да бъдат извършени тежки реформи. Идва на власт с ясна програма, подкрепена от повечето партии в парламента. Щом изпълни програмата си, може да се оттегли. И накрая експертно правителство. Експерти и технократи, които нямат политически опит, но се ползват с подкрепата на политическите партии. Такъв тип кабинети управляват напоследък Италия и са идеалният вариант в ситуация, в която партиите не са особено популярни в обществото. Най-важното, правителството е колективен орган. За всички негови решения отговорността е на всички министри. Или един за всички, всички за един.